gelemcele ungo ne dromenza ma va pirdem bachta le romenza ai gelemcele lungo ne dromenza ma va pirdem bachta le romenza. Thank you.
Благодаря. Добре дошли на дните на ромската култура. Днес, в деня на Пари Богородица, Успение Богородично, Сливен, столицата на ромите, за четвърти път радушно приема творци и почитатели на ромската култура от цялата страна. Тази вечер на концерта Посланници на доброто ще се насладите на автентична ромска музика, творчеството на известни ромски музиканти, певци и композитори. За вас ще пеят хор към ансамбъл Романи Чалхая с ръководител Колю Бондев. Формация Ром Джаз с ръководител Николай Кирилов. Световно известния духов оркестър Карандила с ръководител Иван Черкезов. И великолепната ромска певица, звездната Бони. Росе, преди това да поканим на сцената главния виновник, госпожа Стела Костова, председател на Ромска академия за култура и образование. Госпожа Костова, моля, заповядайте. Добър вечер, нещо микрофона ми е висок. Добре дошли на дните на ромската култура. Добре дошли на концерт Посланници на доброто. Добре дошли на този свят ден, Амари, Бари, Богородица. Не на празно избрахме тази дата. Тя е символ на нашето. Тя е символ на онова изконното ромско вярване в доброто, в
това, че можем, в това, че знаем, в това, че всички ние вярваме. Вярваме в истината, вярваме в протеста, вярваме в онова, което всички наричаме добро. Онова ромското, голямото, дошло от Индия. Вчера открихме изложбата. Особено приятно ми беше да видя как художници пресътворяват нашия път от майка Индия. Днес искам да благодаря на хората, на вас, които сте тук, че успяхте да дойдете, че уважихте нашия концерт, уважихте организацията, която го прави, уважихте многото хора, които са тук зад гърба ми. Благодаря на екипа на Ромската академия, който се оказа много силен, много здрав. Ще благодаря и на община Сливен, която за съжаление дано уважи нашия празник. Добре дошли и да бъдете здрави, да бъдете задружни, да бъдете истински, да бъдете силни и да вярвате в доброто, да вярвате в себе си, в семействата си. Благодаря ви и да се насладите на ромската музика. Концерт «Посланици на доброто» е по проект «Социално-економическа интеграция на уязвими групи в община Сливен» с бенефициент община Сливен. Партньорство с Сдружение «Ромска академия за култура и образование», финансиран по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Е, Роси, всеки път такива неща ли ще казваш? Концерта продължава. Те очудиха света с нашата ромска музика. Световно известните Карандила, майстро музика.
си. Господи, виж Твоите деца, чуй думите ни, молитвите ни. Чуй, Господи, Шун Девла. Шун Девла, наши биторо, хор към ансамбъл Романичо Хая, музика и текст Йордан Рушчев, диригент Колю Бондев.
кой пуши, кой генерал. Пламен! Пламен! Пиши му какво генерал. Не е Thank you.
Здрасти, как си? Времето оплашено се взира в тъмните им пламенни очи. В дързостта си сетен ход набира и утихва в черните им дни. Дързостта на времето пролазва сред каруците с безсънни пътища и заговаря тънките безгласи кучета. Те добре познават своите. Разговора никой не ревнува. Вятърът отнася всички думи. И най-после, уморен от братски чувства, вмъква ги в огромни топли зали, сприятелява ги с персийските килими. И те обърпани, премръзнали, се кротват в тихия разкош. А ден и нощ като думи, за да довърши темата за спрелите до пътя цигани. Майка ми, 9 пъти по 9 месеца бременна, преш прешана кина мерна мануша. We'll be right back.
Благодарим. Thank you.
синко галчат, не да я ти днашлят, ми пралето му държат, не да цвето му галчат, а вери си ту жилят, ми пралето му галчат. Камера, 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 чае, камера. You in my
Thank you.
Всички мои
скъпи съграждани и близки познати, аз много се вълнувам и нямам думи да изразя моето вълнение. Затова, че тази вечер съм сред всички вас, наистина много се вълнувам, емоционална съм, връщам се в толкова прекрасни спомени. Удоволствие за мен, че има възможността да съм на тази сцена и да изпея няколко песни. Точно във вечерта на този прекрасен концерт на Дни на ромската култура и още повече в денят, който е днес Мари Богородица, голяма Богородица, като искам да пожелая на всеки един от вас много здраве, много успехи, бъдете вдъхновени, бъдете все така истински усмихнати и благословени. Искам да благодаря много на Столична община Сливен, на организаторите, на Стела Костова за това, че отново, както винаги, никога не ме забравяте и ме каните всеки път, защото това е моят любим, рожден град, моят град Сливен и всички вас много ви обичам! Напротив, джелем, джелем и да се включат всички, всички, вие сте можещи. Аплодисменти за моите прекрасни колеги! Джелем, джелем!
челе в челе. Будваре дробец. Павалие, бахтале робеца. Последните си нови песни, една прекрасна балада, която носи следното заглавие Дявол и кръст. Тъй като за всеки един от нас, за мен е много важно чувство и качество, любовта, но и верността. И съм убедена и знае, че и за вас е също така. И по този повод искам да ви пожелая много любов, да сте все така задружни, все така единни, все така усмихнати и никога да не се предавате. Толкова е важно да сме заедно, и да няма лоши неща, да не ми се слушат никакви лоши неща. Пожелавам ги от все сърце. С песента Дявол и кръст, хайде майстро музика. Не, не, колега, не е тази песен с Дявол и кръст. Дявол и кръст, после. Но след да стигна до там, да нямам гордост и срам, да нямам гордост и срам, не ме карай. Не искам после от мъз, да съм ти дявол и кръст, да съм ти дявол и кръст, не ми давай. Даже и дръвта си бих ти дала и дори да знам, че бих обряла себе си и всеки бих предала тебе не. Но не ме ранявай и лобо е, знай, че любовта ми остако е и ако я чупиш, не пореже вама ни.
за тебе. Без богатство ще живея, стига да си с мене. За теб да стигна до там, да нямам гордост и срам, да нямам гордост и срам. Не ме карай, не искам после от мъз, да съм ти дявол и кръст, да съм ти дявол и кръст. Не ми давай. Даже и кръвта си би ти дала, и дори да знам, че бих умряла себе си и всеки бих предала тебе. Не, но не ме ранявай, мило мое, знай, че любовта ми коска кое, и ако я чупиш, ще пореже мама ми. Да нямам гордост и срам, не ме карай. Не искам после от вас, да съм ти дявол и кръст, да съм ти дявол и кръст. Не ми давай. Даже и кръвта си бих ти дала, и дори да знам, че бих умряла себе ти и всеки бих предала тебе. Не, но не ме ранявай, мило мое, знай, че любовта оста кое, и ако я чупиш, ще пореже мама ни. Благодаря ви, на мен наистина ми е много готино. Много, много изключително. Още веднъж благодарности към Стела Костова, организаторите, и на вас, разбира се, че сте тук тази вечер заедно с нас. Хайде, сега е време да ви изпее и песента, която се превърне в мегахит на Балканите. Това е песента Време, с много любов за всеки един от вас. Хайде, колега, нека да я чуеме. Уникални сте, още веднъж благодаря. Благодаря, сега ще ви изпея една песен, която също знае, че ви е любима. Песен, която за хора, които знаят, които могат да обичат. И тъй като в Сливен всички са такива, нека да я чуеме. Заведи ме там, където мога да те обичам. Сега може да потанцувате малко. Я да ви да има ли температурата сливенска публика! Живота слага всеки на място, но нека те да те сложи тук в моите прегръди. Пускаш ме, твърде лесно дръж, чуваш и нечесно любени, да се нямат грешните да скъс. Заведи ме там, там, някъде там, където мога да те обичам. Дето че си грях да не виждам, там, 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 дето не знам. Друга не, как те нарича час, това сме да си ти. Изложи ме без да ти тежи. Там, там,
Добре, тъй като не сме подготвени, ще ви спея нещо акапелно, а вярвам, че Николай ще се включи, тъй като сме работили заедно. Ще ви спея първата песен, която всъщност благодарение първо на Бог, за това, че ми е дал невероятен талант. Благодаря ти, Господи! Благодарение на вас, че ви имам! Благодаря ви! Жена, но запомни, мой ще си ти, щом те обичам аз. Всички беди ще изтърпя, всички лъжи ще ти простя, щом те обичам аз. Всички беди ще изтърпя, всички лъжи ще ти прося, що ми обичам аз. Някой ден ще си мой. Някой ден ще си мой. Глад от страст мене гори. Що ви обичам аз. Мойде ръце, щом те обичам аз. Некай не, твоето сърце ще го ступя. Мойде ръце, щом те обичам аз. Мене гори, камък да
ти, щом те обичам аз. Мало страст мене гори, равно да си ще запомни, щом те обичам аз. Благодарим на прекрасната! Благодаря ви, благодаря ви, до нови срещи! Аплодисменти за звездната и невероятна Бони! Сливен сме си номер едно, нали така? Номер едно ли е Сливен? А сега продължаваме с изпълненията Качи, химна на сливенските роми. Моля всички участници на сцената. Станченис, Стакачи, първата ромска песен на хора на Йордан Русчев, Данко. Станченис, Стакачи.
Акаера, акаера. Концерта завърши, благодаря ви! До нови срещи! Акаера, I'm not afraid of the dark.